Здравейте тези! Как ви беше името? Пускаме тук драв да правим. Е, сега си идвам от една кръчма. Ще ми извинявате, че това нещо се случва. Виждате разсвърната ми стая, виждате всичко за какво се случва, но това е един драв, който трябва да го направя. Се казва пияния драв. Не съм много пиян, 3-4 ръки, мен толкова ми трябва. Но сега правим най-големия драфт на света. Ще ги направим, ще ги убиеме. Съжалявам, че виждате това нещо. Его е легото, гледа какво става просто. Мизерник просто, това съм аз. Дай да си направим драфчето, да видим какво ще се получи. Ще направим един матч. Да видим дали можем. Поутре другите ще ги направим. Първият опонент може да е някакъв краваров, чар, всекъв такъв. Ще убием и си отиваме. Айде, колко е часа? Сега ще видим колко е часа. Его е часа. Сега ще ви покажем колко е часа. А, чакай, чакай, че не може. Его е, 009. Е, за вас го правя, хора. За вас го правя. 009. Айде да направим един драфт. Викаха ни приятели, снимаме, те не искат. Срам ги е. Те могат да се напиват като кучета, тук не могат да снимат. Коя система да си изберем, драги зрители на моят канал? Е, тази система ще си избереме. С двама дефанзивни халфове, се бутат, да се ръгат. И те така. Капитанчето на нашия отбор. Айде, Роналдо, айде един път да си играем и аз с Роналдо. Айде, стига. Носителя на 5 златни топки. Нападател, до него кой ще играе? Ей, те всички са един долу дренки, брат. Ще вземем 93 пейса. Следващия, драги зрители на моя канал. Не ми се иска да е Стърлинг, но ще е той. Следващия, дефанзивен хал. Дай ми един Канте, брат. Тука, какво ти ка? Партей. Ще вземе Партей, Мартей, сета. Каземиро на вашите екрани с изключително добра карта. Го взимаме. Сега да видим кой ще е. Арда Туран или Гомес или Парехо. Арда Туран ще вземе. Айде следващия. The next player in my team. Кой да бъде? Е, те всички са брат някакви изолирани. За нищо не стават. Ето. Следващия, дами и господа, Кристиансен. Дъчанинът Кристиансен. Следващия, кой да е сега? Компанията, компани. Айде! Десния бек. Семедо или Ориер. Ох, майко, майко, имам всеки играч. Испанци, англичани. Ще взема Семедо. Какво ще стане? Не знам, приятели. Избираме вратар. Си вземем една вас. Следващия. О, Давид Дахел. Въобще не... Въобще това не подлежи на коментар, на питане, на нищо. Следващия. Тук нито един не ми харесва. Ще вземем Клайн. Бейнс, Лейтън Бейнс на вашите екрани, дами и господа, народни представители. Сега, Силва. Май са повече английските играчи, като гледам. И сега като вземем един Ериксен, направо си стана английски отбор. Е, Филипе Коутиньо, и то стана страшна работа, приятел. Какво ще правим с Роналдо, не мога да го махам. Но си стана баш английски отбор. Еден Азар, ако го взема от там, как да го пусна? Много сложна става системата. Чакай да видим какво съм избрал от тук. Кам Ериксен съм избрал. Приятели, не знам кой играч да взема. Те за първи път ми се падат читави играчи, братко. Аз не знам какво става, те ми се падат играчи като хората. Ще вземе Азар. Какво ще го правим, не знам. Там са вече 8 човека на тази позиция. Или тук ще вземе Бапе. Съжалявам, това ми е моя избор. Сега. Да, вземе централни правители. Всеки път почваме, не имаме защита. Да, си вземе тук един Дайер.
Сега по-добре вземе. Колман ще взема. Още бранители, защитници искаме да запълним. Е, тук ми даваш и взилбац. Информ, взимам го. И последният играч от нашия състав. Ще вземе кака, защото респект към кака. И сега остава най-важната част. Да ги наредим. Ще ги редим. Е, сега почвам да ги редим. Приятели, е това отборчето, защото искаме Роналдо да играе, искаме Каземиро да е там, така че 90 кемистри, Коутиньо на пейката, Азар и Озил, много сериозни състезатели на пейката, Семедо също съм го оставил, заради това 3 кемистри, или по-добре да го пусна. Айде ще го пуснем, е. Не сме за 3 кемистри, пък каквото излезе. Аре, пускаме и менеджер да си избереме, да забравяме менеджер да избереме. Ми да ви кажа честно, аз такъв отбор не съм приел никога. Това ми се струва, че е перфектен отбор. Директно от кръчмата идвам и почвам да ги пукам, бат. Направо, че ги спукам. Въобще не ме да играем, ако не е хубава връзката. Просто ни писва. Всеки път играем с някакви тапанари от Близкия изток. Въобще да забравят. Само с хубава връзка. Не ми харесва. Три връзка не ми харесва. Под пет не игра. Четири връзка. Може да го направя. Айде, брат, айде да ти спукам газа в колко часа е. 00:20. Дами и господа, народни представители. Айде, да те убивам. Абе, той има не лош отбор, ама моя е по-добър, в интерес на истината моя версия е по-добър. Даже това ми е един от най-добрите отбори на драфт, които до сега са ми се падали. И начало на срещата, то ще прави някакви смени, ще пуска тежката артилерия. Ние какво да правим, пазиме си Коутиньо, Азар и Йозил си ги пазиме за по-напред в матча. Толко си мисли, че на две ръки не мога играем, жестоко се лъжи. Аз съм не играч, а игрище. Не играч, а игрище. Ще го направим прах. Ще му се случи най-лошото. Е, са. Е, какъв е тоя пас, къде даде тоя? Е, добре, за сада. За сада. Правиме само един матч. Дами и господа, утре е другия матч. Утре са другите матчове, ако още стане време за утре. Защото сега ще стане 1-0 за нашия опонент. Драги зрители, минутата е 7-ма и се случва най-лошото, което може да се случи на един човек. 7-та минута ме повеждат. Абе, какво си гледаш голът тебе? Овчар, бе! Сега ще те убия, бе! Толко си мисли, че така ще ги направи нещата, много се лъже. Айде беги да си играеш, айде махни се от тук, 9-та минута, резултатът е изравнен. Всичко започва от начало. Кой вкара гола? Килиан Мбапе, нали? Тук викам, ще му пусна късичка. Айде аз да си гледам гола, няма само това да си го гледа, се мисля тук за някакъв играч. Айде под кръченцата, видя ли за какво става въпрос? Айде сега ще види за какво става въпрос, лекичко ще я копна, ей, за малко. Леле, какъв пропуск, тук го изпуснахме много лошо, а той има рикошет. Е, не, не, играй си. И то по това време какви да са. Те къде са слабите, не им дават мама и тати да играят. Той е 12:30 бац. Естествено, че има играчи по това време. Килиан Мбапе! Айде размазвай го тоя, бе! Ле, какъв пропуск в 42-та минута на срещата, невероятен пропуск. Тук се случи най-лошото в 50-та минута на срещата, драги зрители, на моя невероятен, изключителен канал.
И тука се отваряме страшно много. То каруцар ни вкарва 3-1 за Тапанара Мръсен. Връщаме се в матча на стадион Максимир. Минутата е 72. Това бата ще ми вкара 8 гола извън наказателното. Просто много мразим такива тапаци. Абе, отсекъде ми идите Тапанара Мръсен. Вкари си една на комбинация, направи нещо двойно, тройно. Смешник. Това само биеш отдалеч. Май ще ни се случи най-лошото, приятели. 88-ма минута е. Падаме с 3-2. Айде, добави, бе, брат, бе. Съвсем лекичко да добави, бе. Стига, бата, бе. Плаша, бе, бият некви смутаняци, бе. Леле, майко, майко. Да, си ги отвориме на градките. Абе, то пак е много добър, бе. Ще го отвориме на края, бе. Дай първо тези глупавите пакове. Да видим тук какво ще се падне. И време е за последния пак, който според мен е един качествен пак, но с моя кръг е ясно, че нищо няма ми се пада. Естествено. Сега ще направим втори драфт. Чакайте втори епизод на пияния драфт. Просто не мога да се примира с това нещо, че паднах още от първия глупак. Правим втори драфт. Айде! Едно време е за втори драфт, приятели, но вие ще го видите в един епизод. Сега ще изберем някаква друга тактика. Е, тази тактика ще изберем. Айде, сега избираме капитанчето на нашия отбор. Антуан Гризман. Следващия. И Аспас, Аспас. Информ. Добре, много добре даже до тук. Айде, следващия. Иско.